Здравейте, Лю, съм от Battery Service. Апдейт бърз за косачката. Тази батерия, която ви показах в предишното видео, ето е в събран вид. Събрахме я, зарежда се, косачката я разпознава, зарежда се на докинга, всичко е окей. Батерията стои ето тук в това гнездо. Поставя се ето този капак. Тук и останалото са 8 винта. Сега след малко ще ви ги покажем. Батерията е монтирана, тук отдолу има едно копче, което е леко скрито, щраква се, пускаме я, свети, сега тя е заключена, има някакъв код, нали? Не мога да кажа точно какво е, но батерията е окей, нали? Да, ето, издава някакви звуци, будем я на докинга да се зарежда и това е, макар че тя вероятно ще каже, че вече е заредена, защото се зарежда вече около 2 часа, така че толкова, това е. Косачка Movox, батерията с успешен ремонт. Това е от мене, batteryservice.bg.